голямата част от тях, така че са тук. Здравейте, ние сме Бугурпеста, Елена, Ангел и четвъртия член екипа на Николай с препятствените им може да присъства. И сме екипа на проекта Подарък на живота. Както вече знаете, този проект има за цел да популяризира донорството и трансплантациите в България. Понеже България е на последно място по трансплантации, а на тази тема не се говори в семейството, в училищата, а няма нищо срамно и нищо лошо да се говори, човек да има заявено мнение по този въпрос. И за този проект, освен че искаме да ги популяризираме, искаме да запознаем и нашите връстници, нали, и наборите около нас, какво представляват самите трансплантации, самото донорство, какви митове има, факти за него. И за целта бяхме подбрали различни конкурси, които преди няколко дни вече изтекоха. Предвидели сме още игри, които те първо ще започнат да текат в нашите страници във Facebook и Instagram. Подарък на живота. Може да ни последвате, ако още не сте. Да, в момента имахме първия конкурс, то беше конкурса за лого, който свърши. Тук имаме новата ни игра, казва се игра Обща култура, която всяка седмица от месец февруари ще задаваме въпроси, които са на тема с биология, химия, български език, география, история. И това е първият въпрос, който сме задали. Може да се включите, ако го знаете. И предвидели сме сгради. Дойде ли той? Качва ли го направо? Ай, очевал ли сме? Три пъти му казах. Три пъти, то е шо. Бяхме пуснали първият конкурс, който обявихме победителите. Това беше конкурса за колаж, като на първо място е Георги Георгиев от 11-ти клас от 5 до 2 Мигоров. Ръкопляскане няма. Добре, благодаря.
вкъщи ученици. Радвам се, че отново се събуна по Луна Пол. Наш гост е още да стане повече. Мой стар приятел, Георги, който ще ви кажи какво означава с два посредени огъня, да още да има живот и да живее и да изкачва върхове и какво ли не още да постига. Те, че се радваме, че гост са на нашата гимназия. Това, което правят вашите съученици, това, което не се вижда и даже в целия свят, е много, много полезно. Защото наистина, донорството в България, за съжаление, много малко се говори за него. Трансплантация единствено трябва да взима, защото единствено това може да се случи, да се спаси много човешки животи. Благодаря на господин Георги и на целия екип, че направихте тези насърни конкурси. Да се надявам, че сега ще продължаваме и пожелавам много, много успехи, Кесмен. Марк беше, че бъдат награди. Господин Тодоров, нашия класен ръководител, на когото дължим големи благодарности за проекта, който си ще ви кажа някакво. Искам да благодаря още на Миша Гергитеев. На практика той е тъмнонтера на този проект. Така че имаме, разбира се, огромното удоволствие да му кажем добре дошъл, макар и след добра обиколка, тъй като пък е блокиран и не зависят нещата от нас в този случай. Малко сега се върна назад, искам да обърна внимание, че това не е първата кампания, която правим. Ако започнем от възникването на Олимпиадата по гражданско образование, първият победител на първата Олимпиада беше в нашето училище с проекта по Молодина за дом живея, като това е клещата. Така че проектът беше финансиран с Министерството постановление, т.е. държавата оценя това, което правят младите хора или поне оценяше в това време. Същата тази дама в момента е съдял в окръжния съд в Пловдив. Така че работата по проекти дава изключително много полза за личностното ви развитие. Разбира се, искам да кажа браво на тези хубави млади хора, членове на екипа и доброволци, най-вече на Благовеста. След 5-6 години надявам се да се обръщаме с доктор Георгиева към нея. Поне седем. И ако сега се боря за спасяване на човешки живот, тогава тя вече и практически ще има право и възможност да спасява човешките животи. Разбира се, приветствие и към нашите победители в конкурсите, тъй като се включиха доста активно. Няма как да не благодарим на ръководството на гимназията, в лицето и на господин Кръстев, който винаги е подкрепил, господин Дирек, който е ръководител на проекта и поде да администрира цялата тази дейност. Така че надявам се срещата да бъде интересна за вас. В края на срещата, ако проявявате интерес, разбира се, тъй като се партнираме и с други кампании, момичетата могат да ви раздадат съответно карти, които вие заявявате, макар и неофициално, вашето желание да бъдете донори на органи, предвидно, ако нещо се случи. Така че, желая приятна и успешна среща. Важно е да се срещаме с хора, да споделяме съответно техните виждания и съдби. По-нататък, по възможност, тъй като сега е грипна ситуацията все пак, ще направим среща и с Петя Йорданова, наша бивша ученичка, която беше с трансплантация, сега и се роди детенция, т.е. оказва се, че ето виждате един спасен човешки живот, се оказва два спасени човешки живота, да се надяваме в перспектива да има и друга детенция, а друг сред нас също имаме и друг ученик, който е с трансплантация и благодарение на това е тук и в момента живее. И не само живее, но доста успешно се справя с училището, както вие сте. Ами, ти вече го представям, аз пак ще го представя. Днес при нас е наш много скъп приятел, именно Георги Пеев. Това е човек с трансплантирани бъбреки и сърце. И въпреки тези две трансплантации, той се още продължава активно да спортува. Съвсем наскоро беше изкачил върха опору в Ланата Килиманджаро. И искаме да ни разкаже за неговата история. Много благодаря за това, което правите, на членовете на екипа, който е подготвил този проект, на Тодор, на Краси Кръстев, че подкрепя подобни проекти. Аз няма да ви говоря за трансплантации, няма да ви говоря за донорство. Смятам, че екипа се е справил прекрасно и най-общи линия ви е станало ясно за какво става въпрос. За други неща искам да ви говоря. Защо? Защото имам един принцип.
да не говоря за неща, които не съм специалист, аз не съм медицинско лице, избягвам да говоря на теми, които са строго профилирани и са правото на лекарите да ги говорят. Това от една страна, от друга страна, Айнщайн има една много хубава мисъл и аз се следвам така доста отдавна при всичките ми срещи и съм разподелял на не един и двама ваши връстници. Това е, че ако едно нещо не можеш да го обясниш на 6 годишно дете, значи и ти не го разбираш. Така че, това смисъл, много неща не обичам да говоря за тях. Аз по-скоро макар че ще се намерят хора, които ще твърдат обратното, нали? Но аз смятам, че Айнщайн е много човек. По-скоро искам да ви кажа за нещата, които те първа ви чакат в живота, в живия живот, имам предвид. А те не са никак леки. Но важно е това, което ще получите, ще получите от вашите преподаватели в училище и това, което ще получите от вашето семейство като възпитание, за да усещате средата около вас такава, каквато е, да бъдете умни, любопитни и успешни хора. Това е най-важното. И всяка една кауза, която се реализира, без значение дали говорим за донорство, без значение дали говорим за спасени човешки животи, защото смятам, че каузата за добро образование в България не е по-малко важна, трябва да я приемате така, все едно тя е избрала вас, а не вие нея. Това е изключително важно. Що се отнася до другите ми дейности, аз много не обичам и за това да говоря, защото човек сам по себе си е борбен и не може приоритет да се изключи единия може неща, другия не може. Аз смятам, че всеки може стига да си постави реални изпълними цели. Аз, например, не мога да изкача връх, който е висок над 7000. Не мога и заради това никога не съм си поставил такава цел. Но пък, къде на шега, къде на сериозно, миналата година си поставих за цел да изкача Окуру в Африка. Защо Окуру? Първо, защото няма по-висок връх в Европа от Окуру. В Европа най-високия връх е 5400 и нещо, което така. От друга страна, европейските върхове, огромната част от тях, високите имам предвид 5000, са трудни от техническа гледна точка. Аз не съм алпинист, не обичам катеренето, не ми е интересно, не ми харесва. Докато в Килиманджаро е повече ходене и това беше едно огромно предизвикателство за мен. Не е защото съм с трансплантирано сърце, по-скоро защото живея с трансплантиран бъбрек. А това оказва огромно влияние върху тялото на човека и как приема дехидратацията. Тоест, аз там постоянно бях дехидратиран. За 6 дни продължи изкачването и слизането, свалих 5 кг. Тоест физически огромно натоварване. Но не беше опасно, защото сигурно веднага ще има такъв въпрос. Аз се бях консултирал преди това с моите лекари в София. Смятам, че се бях подготвил чисто физически добре в България. Доста преходи в планини, така го направих, но не съм алпинист, беше много странно в класацията спортист на годината за 23-та година, където станах трети за спортист на годината с увреждания. Бяха ме представили като алпинист, което мен не беше наистина много смешен, защото аз не съм алпинист. Аз не съм и пловец, макар че съм участвал в 6-7 европейски първенства за хора с трансплантирани органи и се отдава да плувам добре и затова го правя по-скоро. Аз възприемам себе си като посланник на не каузата донорство, а посланник на това да показвам, че хората с здравословни проблеми могат да живеят активно, стига да го пожелаят. Това е моето послание, това искам да покажа на хората. Не обичам да фокусирам вниманието върху себе си. Моята цел е да фокусирам вниманието върху проблема. Не ми се получава от гледна точка на това, че в нашето общество по-интересно на хората е фокуса върху личността. За огромно съжаление го казвам. Ние не се фокусираме върху проблемите. Ето нещо, вие като млади хора, които те първа ще крачите в живота, върху което да помислите. Добре е каквото и да правите в професионален и в личен план, да фокусирате нещата върху проблема и върху неговото решаване, да си поставяте реално изпълнени цели. Това е най-важното. По този начин ви гарантирам, че ще бъдете наистина успешни хора. Ако някой иска нещо да пита, мога да ви кажа, не се притеснявам от никакви въпроси. Така че.
заповядайте. Моля? Ами, честно да ти кажа и на мен. Много често ми се случва, но се старая да я пълня постоянно с неща, които да не се фокусирам върху тази празнота. Могат да се правят много неща. Аз самия не се възприемам за много възрастен. Продължавам да правя неща, които правих на 18. Така че мога да ви кажа, че горе-долу сме на един кръг. Сега може да питате всичко. Колко време ви от нея да изчитувате? Експедицията, в която аз участвах, предвиждаше 6-дневно изкачване и слизане, съответно 4 дни и половина е изкачването. Тръгва се от 1700 метра на морска височина и така до 2895 за 4 дни и половина, после за 9 половина е слизането. Самата атака към върха е последния базов лагер, който е на 4700 метра. Тръгва се в полунощ, върви се през нощта, около 6-7 часа и на сутринта по малко след излизане се бяха на върха. Беше адски неприятно, защото имаше снежна буря, нещо много рядко на Килиманджаро. Там реално през годината има не повече от 10-15 дни, които времето е лошо, имам предвид силен вятър, силен снеговалеж и ние стегваме най-късата клечка, това ни се падна. Признавам си, наистина беше много по-странно изживяване, защото после като слезнахме и сега месец по-късно, като си мисля, аз почти не помня как точно се случи самото изкачване на върха, защото през цялото време гледах обувките на този пред мене, който върви. Гледаш си краката, но нямаш време да се оглеждаш. А като отидахме на върха, видимостта беше под 20 метра, така че нищо не се виждаше, освен мъгла и сняг и вятър. И после слизането продължи през целия ден. Слезнахме на 3200 метра, не бяхме спали повече от 24 часа, но беше така. Даже една репортерка от Националното радио ме питва на едно интервю след това правихме. Как беше? Аз си викам, гадно. Тя масла не мога пусна. Ми викам, аз съм откровен, няма да ми лъжат. Така че не беше, това не е толкова важно аз как съм се чувствал и да колко е било, но по-скоро отзвука, който се получи, аз не го усетих много, но после като се върнах, защото нямах и много комуникация там, е проблем с мобилните връзки. И аз имам въпрос. След трансплантацията на сърце, колко време ще да се възстановя? Аз се възстановявам много трудно поради спецификата на моето здравословно състояние. Така че примера с мен може би не е най-удачен. По-скоро общо как се възстановяват хора. След трансплантация на сърце, на 20-я ден след това, пациентите биват изписвани вкъщи и възстановяването трае не повече от 6 месеца реално. При мен продължи почти 2 години, но поради други проблеми, защото ми бяха спрели бъбреците и трябваше да се случи бъбречна трансплантацията, заради това малко по-дълго при мен. Аз не се връщам назад и не се оплаквам много какво е било, просто смятам, че минало, имало да става, останало. Важното е, че всичко е добре. А още по-важно е да има повече такива като мен спасени човешки животи, а не. Защото сега нещата не са много добре. Да се надяваме, че с такива проекти и популяризиране на тази тема сред подрастващи. Ето вчера бях с ученици пак от Димитровград 6 клас. Те се опитаха да правят нещо по темата. Много успешно децата се бяха така, се представиха и се бяха подготвили, което за тяхната възраст е много добре. Защото колкото по-малки са децата, толкова по-трудно разбират това нещо. И може би е важен подходът. Да се говори. Ето аз предпочитам да говоря с деца на вашата възраст, не толкова спецификата на самите трансплантации, не толкова за донорство и как се реализира една донорска ситуация, а за другото, за след това, какво се случва и как може човек да живее въпреки проблеми. Това ми е по-важно. И пак казвам, въпрос на подхода да се говори за това. Много е важно едно нещо да запомните, че темата за донорството и въобще разговора за трансплантациите не е тема за смъртта. Това е тема за живота. Това е. Ако това запомните, повярвайте ми, вие ще знаете почти всичко за донорство и трансплантации. Това
Това наистина е един разговор за живота. Пак случайно. Аз винаги съм бил физически активен и когато бях по-млад, много тичах. Защото съм лек физически и това ми създаваше проблем. Аз съм бягал полумаратони по 20 км, не ми беше особен проблем, като бях на вашите години. Но после, след като се разболях и след трансплантациите, аз се възстановявах във водна среда, защото ми беше по-лесно, понеже най-общо казвам, аз се учих отново да ходя. Беше много трудно. И във вода ми беше лесно, аз от 5 годишен плувам, може би от по-малък, даже не помня кога и как съм се научил, но плувам много добре технически, аз съм роден и израснал в Белинград, там има много добра плувна школа. Ето, ако някой се интересува от плуване, Пет Кривицки, който в момента е най-добрият ми плувец спринтьор, и той е от Белинград и той е от тази школа. Тоест, там винаги е имало Лумее, който се състезава за Гърция. Също в тази школа. Там се научих да плувам технически добре и научих през 2015 година, че има състезания за хора с трансплантирани органи. Те се оказаха много големи. Значи, представете си над 3000 участника на световни първенства, на европейски, над 2000 участника от цяла Европа и съответно от цял свят. Една олимпиада, ако гледате спорт, нещо подобно, просто без силовите спорта. И на всичко останало. И така. Запалих една година след бъдещата ми трансплантация, 2016 година се озовах в Финландия на едно европейско първенство. Там взех, че станах първи на 100 метра брус. Мене беше много случайно и плувах още 3 дисциплини и печелих 3 сребърни медала, и пъти станах втори. И тогава си казах, не аз, що мога тук да се правя, че мога да го правя и така продължих. Това беше, да. Общо взето аз обичам да правя неща, които мога. Не се напълвам да правя неща, които не мога и да са ми интересни. Да, това е въпрос на някакъв принцип. Да? Беше ли възможно цяла ситуация, всичко, което се случва? Ами, само Луния не го е страх. А може би и него го е страх. Ами, честно казано, не съм се фокусирал върху състоянието ми, така да кажа. Грам съмнение не съм имал, че ще си спаса живота. Просто такава ми беше настройката. По това време работех в медии, ходех на работа, въобще не съм спирал да работя, да живея доколкото позволяваш състоянието активно и така. Честно казвам, страх не е. Наскоро ми се обади един директор на Софийска болница. При него имаше един пациент, който на 40 години и с сериозен проблем с сърцето имаше нужда. Той продължава да има нужда от сърдечна трансплантация, но той дори казваше да се впише в листа на чакащи. И ме помоля да отида да говоря с този човек, като мога да го навия да се съгласи на общо казано, да се впише в листа на чакащи, за да има някакъв шанс да си спаси живота. И отида в София, говорих с него на въпроса ми защо, той каза страх ме. Аз, добре, къде е страх? Ще умреш. Страх ме. И хубаво, но това няма да ти реши проблема. Така, аз много не съм се фокусирал върху този страх. Страх винаги има, но при мен не е било фокуса там. Фокусът беше насочен към това да се случат нещата. Най-добре за всички, защото личен план може да имаш някакви трудности, но повярвайте ми, семейството изживява много по-тежко, отколкото човек, който има проблем. Ето аз имам син на 15 години и в момента мисля повече за него, отколкото за себе си. Предполагам, не предполагам, съм убеден, че и вашите родители е така. Страха по-скоро е за децата, отколкото за нас самите. Ами то ние днес като се смогна една инициатива на Заряване на Кръв. Един от нашите членове, Ангел, днес отиде да дадат, понеже бащата на нашата учителка се нуждаеше. Това е прекрасно, освен всичко останало и здравословно. Да. Да. Освен си, ето една друга тема, която е много важна и много достъпна за вас. Кръводаряването също спасява човешки животи. И ако сте в физическа форма, която ви позволява, на 6 месеца веднъж можете да кръводарявате и бъдете убедени, че това има смисъл, защото това наистина спасява хора, които имат нужда. Само да добавя,
Работата по проекта, ето веднага казва към кого да се насоча. Дойде вчера грешката, веднага Ангел се отзова. Можем да кажем браво на Ангел. Браво! Това ще имаме и мала смяна на темата за кръвдаряване и проекта на Теодора, нашия оператор. Най-скоро време да ви пусне анкета, която да попълните дали имате възможност и дали сте съгласни, защото може да сте съгласни, но нямате право да дарите кръв, за да можем да направим вече самия акт, самата кампания за изнесен кръводарителски център тук в нашето училище, тъй като за Димитрия Врат е крайно неудобно, тук да се пътува до Хасково, да, да, да се върнеш обратно и това в учебно време. Така че ще ви помоля да бъдете активни по нейния проект. Центъра винаги се отзовава, имат мобилни екипи. И Антония, миналата година имахме проект, който се класира за националния кръг на Олимпиадата, подкрепа за млади хора с диабет. Така че също е една важна кауза, т.е. имаме и перспектива в бъдеще. Значи, ето това е смисъла на часовете по гражданско образование. Нещо, което аз винаги съм застъпвал и когато ходя да говоря не само с ученици, но и с студенти, това им обяснявам, че колкото повече са подготвени за това какво ги чака след училище, толкова по-лесно те ще се адаптират към тази среда, защото и аз съм бил на тези години и аз знам какъв е шока от това да излезеш от училище и да влезеш в най-общо казано живия живот, да влезеш в някаква трудова среда, където те първо се учат трудови навици, но ако ги имате тези обществени навици, повярвайте ми, много-много по-лесно ще ми се случват нещата за бъдеще. Вие сте, сега имате възможност да питате. Питайте. Към нас, към господин Кариф. Да. Не мога да кажа, защото не го приемам като шуфтовки. Заето нямам някакви... Много хора ме питат, ти са нещо преди, дето не си обичал да ядеш пък сега. Или дали изпитваш някакви други неща. Но за мен ето няма повече. По-скоро промяната, ако мога така да наръкнем, от там, че отговорността, самия начин на живота, който е малко по-голямо, отколкото преди не се съобразява с много неща, сега гледам да се съобразявам. Не че много слушам, не че много правя. Преди две години се събудих една сутрин и реших, че си татуирам цялата ръка. Отидах и направих без да кажа никой, лекарите ми поудяха, защото при мен риска от хепатит Б е доста голям, тъй като аз съм приемам медикаменти, които се наричат имуносупресори, за да не отхвърля органите и така. Караха ми се малко, всичко беше окей. Що съм го направил, не знам. Изпитах нужда. Да, нали? Да. Много едно трека. А как решите толкова активно да участвате целта да популяризирате? Не съм го решавал. Наистина не съм мислил върху това. Мене каузата тя ме намери, аз не съм я търсил. От друга страна, той е въпрос на характер. Аз смятам, че хора като мен трябва да говорят повече за това, тъй като говоренето е един вид благодарност към онези, които са взели в най-тежкия за тях момент да спасат някой непознат. Тези хора, ако в един момент са почувствали, че са направили добро, имало ли смисъл, аз съм удовлетворен. Това е една благодарност към тези хора от моя страна, към всички, не само към дарителите на сърцето, че ето аз благодаря на което съм жив. Така че не съм го мислил много. Не мога. Ако можех, щях да го правя от време на време, правя кръвопускане, от време на време, може би три пъти годишно нещо такова, около 4 месеца. Защото имам много висок хемоглобин, а това не е добре и пускам от време на време по 300-400 мл. Това е за да се чувствам аз по-добре. Да. Едно време живеех с хемоглобин 50, сега ми е 180. Мога ли аз нещо ли? Но може да сбира. Интересно ми е, тъй като аз мисля, че нашето общество е сравнително негативно настроено. Сравнително голяма част е слабо информиране, точно за кръводаряване, как да кажа, може би по-затворено, консервативно мислене и така нататък. Какво ще се съвет към нас, учителите, да работим в средата, точно тъй като аз преподавам с господин Чудоров заедно
гражданско образование. За така насоченост, тъй като според мен лично има много, много сериозна нужда да променим мисленето. Два са основните фактора, веднага ви отговарям. Семейство и училище. Няма трети. Ако в семейството и в училище ние можем да обясним по правилния начин на децата, че априори не може негативно да се тръгва към нещо, което не познаваш, а първо се запознай с него и тогава го коментирай, анализирай, одобрявай и отхвърляй. Това е моят съвет. Сами аз съм завършил педагогика, много исках да работя в дали в училищна среда или извън училище с деца, но това нещо, дето не знам дали да го кажа, но аз ще ви го кажа. Но не харесвам как функционира системата на българското образование. Имам си своите виждания и за да не си образувам стрес достатъчен, не го правя. Предпочитам да работя по този начин с деца, да им говоря, да обяснявам не точно за донорство и трансплантация, пак казвам, това е роля на лекарите повече. И то специализира биологични паралелки. Да, тук по-скоро извинявам се, ако ви прекъсваме това да формираме гражданска позиция, някакво ние. Ето така, преди малко в момента точно това правим. Много важно. Или основното, което се в нашето общество, е, че училището не е подготвя за живота, което аз не мога да се съгласим. И имаше доста такива така, планове и теории, всъщност предмета гражданско образование, да влезем като такъв има в по-ранен възраст. Аз също смятам и хорариума да бъде увеличен. Защото сега са много недостатъчен на брой тези часове, според мен, казвам, а и според учители. Ето, така си знае, господин Кръстев знае, аз имам много приятели, много близките ми приятели, директора на езиковата в Хасово. С Диан Янев се казва, с Диан сме си говорили много на тази тема. Това е начинът. Начинът е да срещате тези млади хора с други хора, които са успешни, могат да им разкажат неща за живота. Сега аз не искам да се възкая и да казвам аз съм успешен, но успешно правя някакви неща, с които съм се заел. Това е много важно. Ето вие го правите, но повярвайте ми, масово не е така. Ако тук го правите, ако в иновативно училище Иван Вазов в Плевен го правят, наскоро бях с 12-то класици там. Ако в Касков едно-две училища го правят, масово не го правят. И това много зависи от самия преподавател, от директора на училището, от учителите и най-вече от семейството. Това са ключовите фактори, за да може тези млади хора да гледат на живота по съвсем различен начин, а не да приемат всичко негативно. Гледах, скоро аз съм много близък приятел с режисьора Стефан Командарев. И миналата година с него гледахме една ужасяваща статистика. България през последните 15 години взема челно място във всякакви класации на базово ниво на недоверие. Това, да ви обясня на по-прост език, това означава, че ние като общество не вярваме на нищо и на никого. За нас липсват авторитети. Това е основен проблем. Ето аз за себе си съм възприел, че няма да говоря за технически как се случват нещата, защото не съм лекар. Тоест, основно нещо в това говорене, говори това, което разбираш. Не говори глупости, защото по този начин ти, колкото идете, децата ни приемат нас по-възрастните като някакви, ако щете, дори авторитети. И ако аз им кажа тук някаква лъжа и ги излъжа нещо, те това ще го запомнят, защото те такъв друг като мен няма да видят. То няма друг в Европа, така че, нали разбират, ето това е отговорността за такъв тип говорене, отговорността, ако щете, какво правим, как го правим, какъв пример даваме. Така ги виждам аз нещата. Те са простички, вижте, обикновено най-лесният отговор е най-простия. Без значение за каква е темата и какъв въпрос. Това обикновено е така. А ние, като че ли повече се вторачваме да търсим някаква конспирация и да търсим сложния отговор, а той го няма. Ето аз мога да ви кажа защо в България няма достатъчно наброй трансплантации. Най-простият отговор е най-верният. Защото на никого не му пука. Защото 30 донорски центъра в България работят 3-4 координатора в 3-4 болници и другите просто не ги интересуват. Не е защото болницата губи пари, не е защото те не печелят лекарите пари, не е за това, просто на никого не му се занимава.
А не можем да кажем, че ето виждате ли, те не спасяват животи. Напротив, те всеки ден това работят. В интензивните отделения всеки ден спасяват животи. Какво трябва да направим? Трябва да променим норматива, за да направим така, че системата да работи. И от друга страна да направим така, че системата да не получава дефицити. Защото ако идете да говорите с Каско, примерно да вземем, в интензивното отделение те толкова много работа имат, а са толкова малко хора, реаниматорите, които не могат да отделят човек за това. Но един Пирогов, където е доктор Христо, в миналата година повече от половината донорски ситуации дойдоха от Пирогов, един млад лекар, доктор Христо Христов се казва, страхотен пич. Много често си говоря с него. Той, например, може да работи постоянно това, само това. Само координатор може да работи, защото Пирогов е най-голямата спешна болница в България. Ние трябва да направим така, че да се съобразим ето както и с образованието, защото е по-близко до всички нас и до вас съответно. Ние трябва да направим така, че да не слагаме всички по този знаменател. Ако образованието в това училище по един начин се реализира, повярвайте ми, образованието в училището в Марино, не знам дали има вече. Yeah. Чудесно. Къде ли има? Да кажем, когато има, там подходът трябва да е друг. Абсолютно. Не защото ние някакво клише вкарваме, че едните деца са такива, другите са мотивни, а другите децата са една. Само да добавя. Тук работим най-вече за промяна на нагласата. Именно. Когато се промени нагласата, вече имаме успеха и да, България е на първо място по недоверие към всички сектори. И примерно, когато се говори за образование и училище, виждате ли училище какво произвеждат? Да, трябва да кажем, че като цяло имаме криза, но не може да не отбележим, че имаме маса слънца, които греят. Факт. И в последствие тия слънца се реализират първо изключително успешно. Аз това и казвам. Ама вижте, то тук в тази зала е добрия пример. Ето го къде е първият победител в първата олимпиада. Сега е съдя в окръжния съд Пловдив. Така че като отидеме на олимпиадата, когато се представи проекта, професорите и доцентите скочиха отгоре и казаха, ние сега ще кажем какви теми да подготвиш, как да се явиш на изпита. И тогава нямаше лауреатско звание все още. И аз им казах, ние от единствен вариант. Включете лауреатско звание, че получава 6-0-0 на конкурс на изпит и я вземе. Тя ниче не се изкара и по история по български шестици, защото беше класирана и по гражданско образование по български, олимпиадата беше в един ден и тя трябваше да избере на коя олимпиада да се яви. С колежката влезнаха в много сериозен спор и тя все пак дойде на гражданското образование и победи, и то победи убедително. Но ето, нали, вашата активност, вашето действие, вашата нагласа да бъдете полезни на себе си на първо място, на обществото е изключително важно. И аз пак... Аз тук имам друго мнение, че ако те бъдат успешни за себе си, те ще бъдат успешни за обществото. Най-лесното нещо е да тръгнеш с отрицание. Най-лесното е да кажеш, това не може да стане. Ето това нещо според мен, оттам трябва да се тръгне с тази промяна. Аз мога ви разкажа за мен, аз съм типичният пример, който когато съм бил на техните години, въобще съвсем бяха и други времена, не, но това не е оправдание. Аз много исках да ида да уча в Пловдив в семинарията. Нито съм религиозен, кой знае колко силно, нито нищо, но просто там давах една много богата обща култура. Аз от много малък много обичам да чета. Всичко, всякакви неща. И така се случи, че не можах да отида и напук отидах и се записах в Хасково в едно училище. За първи път живота си стъпих в Хасково тогава. Аз живеех в Димитровград в това време. Отидах и след третия ден, аз си казах, аз не съм за тук, какво правя тук? Отиваш с диплом след 8-ми клас, когато се кандидатстваш, с диплома на основно образование 6-0, но аз отивам в среда, където най-високият успех на учениците им беше 4-50. И се срещнах, ама буквално се срещнах с товарния влак, челно. И какво направих според вас? Не. Останах там и не стъпих в училище 3 години. Как завърших, не знам, представа нямам. Никога през живота си не съм имал двойка за срок. Никога. Никога не съм останал на изпит. Обаче минавах някак си, така ходех да ме изпитват. Въобще най-добрият ми приятел беше фелшерката на училището. Да, на която и занесех една фалшива бележка да ми извини, но отсъствие диагнозата беше
Да, женска. И аз не разбирам латинските, ми дават и аз давам. И тя каза, абе, ти дай, ела тук. Виждам те, че не си за тук, ти момче. Махни се, иди математически език, кой е пама, не, аз съм иначе го изкарал. Изкарал го колко това. Но ето аз давам се с пример. Себе си казвам, деца не правете така. Да, както и за Окуро. Нали, много транспортирани се обадих, аз дали мога. Не дейте, не правете като мен. Преди да кажеш аз дали мога, трябва да си минал един много дълъг път на подготовка и тогава евентуално да си зададеш въпроса, аз как бих се почувствал на 5000 метра, ами не знам. Водача там, който имаше над 300 изкачвания, с когото бяхме, един от местен, Джаксън се казва от Окуро, от Моши, града се казва Моши, където е тръгва повечето експедиции за нагоре. Той ми разказа един случай с негов колега водач, който също над 300 изкачвания и при едно от тях получил остра височина горе, с който че не може да се качи. Как ще подейства, никой не знае. Това нещо. Така, аз обичам да давам такива примери, най-близките, нали, със себе си. Не правете това или правете онова. Това съм минал по този път и знам какво. И аз много ви благодаря за това, което правите. Също така за помощта да се свършим с най-голямата кампания в страната Даде живот, която ни съдейства, изпрати много рекламни материали, които може да минете да си вземете в дух. Също така ни пратиха карта за съгласие, които искате да бъдете донори, които реално нямат юридическа стойност, но вашите роднини и приятели ще знаят какво мнение вземате, а то, че е положително, ако не дай си Боже, нещо ви се случи. Който желая, сега може да се вземе карта, който...